Така. Добре, здравейте на всички. Welcome everybody. I'm going to speak in Bulgarian a little bit for the presentation, just for the introduction of the conference. Така че превключа на български и после ще превключим на английски. Аз съм Мартин Вечев, архитекта на Insight. Това е проект, по който ние работиме вече близо 4 години, въпреки че той се анонсира април тази година. Преди да почнем с конференцията, всъщност, техническата част, която ще продължи и до утре на обяд някъде, малко да ви кажа за Insight, 2-3 слайда, за да здобиете. Някои от вас знаят повече, някои знаят по-малко. И много хора питат всъщност какво ще прави Insight, какво ще се случва с този институт. И най-добрият начин това да се обясни е чрез аналогията, като дадем пример с нещо подобно, какво искаме да правим. И ако погледнем големите световни университети, институции, които всички вие вероятно познавате, дали е Станфорд, дали е Масачузетския технологичен институт, дали е Политехниката в Цюрих, дали е Техниона в Израел, няма значение, то тези институции всъщност са университетите, които привличат талантите, учениците, там се изграждат хората, специалистите, технологиите, дълбоко технологичните компании, които после строят милиарди. Наука се прави там, преподаване и всичко е някакси на едно място е събрано. Така. И един вид тези институции, защото те не са само университети, те са цели институции, те по някакъв начин всъщност са сърцето на тези държави. Те са лицето на тези държави, те определят идентичността на тези държави. Това е място, където хората ходят да се снимат, като ходят там. И те са в основата на де-факто продуктовата икономика. Това е някакъв вид пътеводна звезда, където всеки иска да бъде. И идеята на Insight всъщност е да бъде като едно от тези места. Това е мисията на Insight. И ако успее да бъде подобно на едно от тези места, тогава всички тези неща ще се случат, за които говориме. Привличане на таланти, отвънка, оставяне хората, които са в България, да останат тук, привличане на големи инвестиции, създаване на компании, така нататък, и така нататък, и така нататък. Okay? В момента в Източна Европа няма нищо подобно на тези институции, цели институции. И Insight де-факто е някакси първата такава инициатива, която се надяваме да стартира и да мотивира други инициативи. И това нещо де-факто, това желание на Insight да работи по този начин, всъщност до голям начин определя стъпките, които той трябва да прави. Дали са административни, дали са наемане на кадри, всичките стъпки, които той прави, са всъщност с тази цел. Okay? И понеже това е един вид национална кауза, поне аз вярвам и многото хора, които работят по този проект, вече стотици хора работят по този проект, с годините са работили. Всъщност, това е и причината да има дългосрочно споразумение, подписано между българската държава, между Политехниката в Цюрих, в Лозана, едни от най-силните технически университети в света, Софийския университет тук, нашия университет. И всички тези страни са подписали международно споразумение, което е ратифицирано в парламента на българския парламент септември 2021 с вод от 170 гласа 0. Това е безпрецедент, такова нещо никога не се е случило в България. Също, за да може да изпълни мисията си, да работи като тези места, института има около близо 100 милиона долара инвестирани от държавата, начално инвестиране за 10 годишен период, което му дава тази стабилност, да може да привлича хора, да ги задържа, да се развива и така нататък. Това е изключително важно. И разбира се, има огромна подкрепа от индустрията. За първата година някъде около 15 милиона долара от световни технологични компании и българската компания SiteGround, начело с Тенко Николов и Иво Ценов, които дариха 6 милиона евро на Insight за привличане на топ учени в България. И допълнително на това много български предприемачи също го подкрепиха и те ще бъдат обявени с времето. Така че има един вид безпрецедентна подкрепа от много страни за този институт. Държавата, външни университети,
технологични компании, световни, местни, предприемачи, училища, университети. И ние се надяваме това цялото нещо да помогне да се изпълни тази мисия. Okay? Така. Какво стана с Insight след обявяването на април месец, когато беше 11 април? Някъде май месец, в средата края на май, ние обявихме докторантската програма на Insight. Това е първата програма от този тип въобще в Източна Европа. И много от тези неща са първи в Източна Европа, но всъщност са стандартни, когато говорим за онези институти, които ви показах. Тоест Insight един вид иска да е за онези институции да бъде неиновативен проект, да правиме това, което те правят и работи, да го пренесем тук, докато за Източна Европа той се води много иновативен проект. И това, което е интересно тук, че за първи път ние привлякахме тези учени, които да бъдат ментори в докторантската програма на Insight. Тази програма де-факто всъщност е мястото, където се изграждат световните лидери, въобще хората, които измислят технологиите. Просто името докторантска, не знам даже колко удачно вече, но това е може би най-интересната част от образованието въобще. И това, което аз мога да кажа, което е много интересно, е, че което ние не знаехме април месец, е, че Insight успя да привлече изключително силни студенти. Българи и чужденци, идвайки от едни от най-силните университети в света, да учат в България. Което никога не се е случило преди това. Винаги е имало някакви случаи, когато някой е идвал, но никога не е ставало систематично като процес. И това е, което ние искаме да направим. Тези хора се обявят някъде октомври месец и според мен това наистина е един вид повратната точка на този проект. Юли месец обявихме, че професор Люк Ван Гол, който е тук с нас, се присъединява към института и идва да живее в София и да работи в София, тук физически, на място и да работи с докторанти, да развива въобще института. Това е един от легендите в сферата на машинното обучение, машинното самообучение, на компютърното зрение, на изкуствен интелект като цяло. Това просто е легенда в тази сфера и според мен много хора в България все още не знаят какво означава това за България отвън, като се погледне, когато има такива хора, които идват тук да работят. И това е нещо невероятно и ние сме изключително доволни от това нещо. Пак да кажа тук, че това става с подкрепата на SiteGround, които осигуриха финансирането за професор Ван Гол да дойде в България. Така, едно интересно неща, между другото, като анекдот тук да ви кажа, че студент от едни от най-силните университети в света, без да казвам името, в Щатите, те не са много, този тип, той идва да прави докторантура в България и аз го питах, защо идваш в България, не седиш там където си. И той каза, аз искам да дойда и да работя в сферата на компютърното зрение в Европа. И питах там, къде е Лук. И те казаха той е в София. И той към аз тогава идвам в София. Така че вие разбирате какво става, когато такъв тип хора се привличат в България. Следващите 2 дена, днес след обяд и утре сутринта, ние искаме някакси да покажем, да здобиете усещане въобще технически какво ще прави Insight, какви изследвания ще прави, какво ние се надяваме да се случи в България тук, типа изследвания, типа хора, които презентират. Голяма част от тези хора, които виждате там, те всъщност са ментори в докторантската програма. Така че с времето, когато сте готови, може да подадете документи и да има шанс да работите с тези хора и световно известни учени и предприемачи, много от тях, и да създавате тези технологии, тези изследвания тук в София. Okay? Едно допълнително нещо тук, тъй като конференцията, няколко пъти увеличавахме бройката на конференцията тук, тъй като много хора явно искаха да присъстват. Не всички успяха да дойдат, нямаше място. Но понеделник и вторник ще има технически сесии, по-задълбочени, между 90 и между час и половина и 2 часа. Тези, които имат по-така интерес за задълбочаване в тази материя, могат да запишат на сайта и да дойдат и да работят, да видят какво се случва.
Те са трети и четвърти понеделник и вторник. Окей? Така че това, което иска да ви кажа за откриването на тази конференция, фокуса наистина на инсайт е върху изследванията на световно ниво. Това е абсолютно задължително за една институция и без нея няма как да случат нещата. И да започваме, предлагам.